Знаете ли, че точно в този момент милиони градинари по света буквално хвърлят парите си на вятъра? Те купуват скъпи химикали, надявайки се на чудо. Днес ще си говорим за тайната на живата почва и как да имаме огород без торове. Обещавам ви, че до края на това видео ще научите нещо, което ще преобърне представите ви за градинарството и реколтата ви ще бъде поне 2 пъти по-голяма. Но ето я уловката. Всичко, което сте чували за подхранването на растенията, вероятно е грешно. Повечето хора мислят, че земята е просто мръсотия, в която държим корените. Това е огромна заблуда. Днес ще разкрием неочевидната истина, която природата използва от милиони години. Искам да ви попитам нещо. Готови ли сте да се откажете от химията завинаги? Напишете ми долу в коментарите. Нека да видим колко от вас са готови за тази промяна. За да разберем как да удвоим реколтата, трябва да се върнем малко назад. Нека да погледнем гората. Там никой не копае, никой не пръска с препарати, никой не носи чували с изкуствена тор. Въпреки това, дърветата растат огромни, а почвата е мека, влажна и ухае на живот. Каква е тайната на природата? Тайната е, че почвата не е просто субстанция. Тя е жив, дишащ суперорганизъм. В една единствена чайна лъжичка здрава земя има повече живи същества, отколкото са хората на цялата планета. Това са милиарди бактерии, гъбички, нематоди и микроскопични насекоми. Тяхната единствена задача е да преработват органичната материя и да хранят растенията. Когато използваме химикали, ние убиваме тази невидима армия. Затова днес ще се научим как да върнем живота обратно в нашата градина. Чудили ли сте се някога защо изкуствените торове са толкова популярни? Това е първият голям мит, който трябва да разбием. Повечето хора вярват, че растенията имат нужда само от азот, фосфор и калий, от лъскави пакети. Но изкуствените торове действат на почвата точно така, както енергийните напитки действат на човека. В началото виждате бърз растеж. Растенията стават буйни, но това е илюзия. Под повърхността тези химикали изгарят финия микробиом на земята. Те убиват бактериите и прогонват земните червеи. С времето почвата става твърда, като камък и сива. И тогава сте принудени да купувате още повече торове. Защото мъртвата земя не може да изхранва нищо сама. Представете си го като зависимост. За да имаме двойна реколта, трябва да спрем да храним растението. Трябва да започнем да храним почвата. Това е златното правило. Но какво всъщност означава да храним почвата? Основата на всичко е органичната материя. Това е храната за нашите невидими помощници. Представете си какво се случва през есента в планината. Листата падат, клонките се чупят, тревата изсъхва. Всичко това покрива земята като дебело одеяло. Това не е боклук. Това е безплатен обяд за милиардите микроорганизми. В градината ние често правим грешката да събираме всяко листенце и да го изхвърляме или горим. Така ние ограбваме собствената си земя. Затова първото нещо, което трябва да сложите в почвата, е органична материя. Стари листа, окосена трева, стръкове от здрави зеленчуци. Върнете на земята това, което е взето от нея. Това е първата стъпка към съживяването на вашата градина. Сега нека поговорим за главните герои във вашата градина. Това са земните червеи. Те са най-добрите безплатни орачи и производители на тор в света. Един мит твърди, че ако прекопаваме дълбоко земята, ние им помагаме да дишат. Истината е точно обратната. Копаенето разрушава техните домове и ги убива. Искате ли ярък пример как да ги привлечете? Използвайте метода с картона. Вземете обикновен, чист кафяв картон, без цветни надписи. Намокрете го добре и го сложете директно върху земята. Отгоре сложете малко трева или листа. Оставете го така за няколко седмици. Ако след това повдигнете картона, ще видите нещо невероятно. Десетки, дори стотици червеи ще са се събрали там. Те обожават влагата и целулозата. Докато ядат картона, те ще произвеждат биохумус. Това е най-добрата храна за вашите бъдещи зеленчуци. Следващата огромна тайна се крие дълбоко под земята. Нарича се микориза.
Това е нещо като подземен интернет, изграден от микроскопични гъби. Тези гъби се прикрепят към корените на вашите растения. В замяна на малко захари, гъбите пускат своите нишки на метри дълбочина и ширина. Те извличат вода и минерали от места, до които корените никога не биха достигнали сами. Представете си едно малко борово дръвче. Без тази гъбична мрежа, то би загинало при първата суша. Същото важи и за вашите домати. За да създадете микориза, можете да купите специални спори от магазина и да ги сложите в дупката при засаждане. Другият вариант е просто да вземете малко почва от здрава, стара гора и да я посипете във вашата градина. Така ще заразите земята си с този полезен подземен интернет. Идва ред на мулчирането. Това е предпазното одеяло на живата почва. Съществува един много упорит мит сред старите градинари. Те смятат, че градината трябва да бъде изчистена до черно. Гола пръст без нито едно стръкче. Това е катастрофална грешка. Голата почва е като открита рана за природата. Слънцето я изпича, вятърът я издухва, а дъждът я отмива. Ето един лесен пример за решение. Вземете слама и покрийте платно земята около вашите растения. Сложете слой от около 10 см. Какво ще се случи? Сламата ще запази влагата в земята дори в най-големите горещини. Плевелите няма да могат да поникнат, защото нямат светлина. А най-хубавото е, че докато сламата бавно се разлага, тя ще се превръща в чиста храна за почвените микроорганизми. Вашата реколта буквално ще скочи двойно само от това просто действие. Няма как да говорим за жива почва, без да споменем черното злато на градинаря – компостът. Това е магическият процес, при който кухненските отпадъци се превръщат в плодородна пръст. Много хора мислят, че правенето на компост е сложно и мирише лошо. Това е поредният мит. Ако компостът мирише, значи нещо не е наред. Най-често липсва кислород или сух материал. За да започнете, ви трябва просто едно кътче в двора. Събирайте там обелки от зеленчуци, черупки от яйца, утайка от кафе. Към всеки слой влажни отпадъци добавяйте слой сухи листа или слама. Това е идеалният баланс. Природата ще свърши останалото. След няколко месеца ще имате тъмна, ронлива и ухаеща нагора материя. Сложете шепа от този компост във всяка дупка, когато съдите. Това ще даде мощен старт на растенията без никаква химия. Сега ще ви разкажа за зелените торове. Наричат ги още сидерати. Това са растения, които не се отглеждат за ядене, а специално за да нахранят почвата. Тук се крие един страхотен трик. Когато оберете ранните зеленчуци, не оставяйте лехите празни. Посейте веднага синап или фацелия. Тези растения растат изключително бързо. Техните корени проникват дълбоко, разрохкват твърдата земя и извличат полезни елементи от дълбините. Но ето го важният момент. Точно преди да цъфнат, трябва да ги окосите. Не ги вадете с корените. Просто ги отрежете и оставете зелената маса да лежи върху лехата. Тя ще изгние бързо и ще обогати почвата с огромен процент азот. Корените им пък ще изгният под земята, създавайки канали за въздух и вода. Това е тайното оръжие за двойна реколта през следващата година. Едно от най-добрите неща, които можете да сложите в почвата, е нещо, което вероятно вече имате вкъщи – дървесната пепел. Тя е естествен минерален комплекс, създаден от самата природа. Пепелта от чисто дърво съдържа огромни количества калий, калций и фосфор. И всичко това в лесно усвоима за растенията форма. Искате ли пример как да я използвате? Доматите обожават дървесна пепел. Често те страдат от върхово гниене, което се дължи на липса на калций. Ако сложите по една супена лъжица пепел в дупката при засаждане или поръсите леко около стъблото, ще решите този проблем завинаги. Важно е обаче да развенчаем една заблуда. Не слагайте пепел при растения, които обичат кисела почва, като боровинките, например. Пепелта намалява киселинността на земята. За всички останали зеленчуци тя е истински еликсир. Чували ли сте за букаши и ефективните микроорганизми? Това е японска тайна, която превзема света на органичното градинарство. Докато обикновеният компост разчита на гниене,
С помощта на кислород, букаши разчита на ферментация без кислород. Използват се специални бактерии, подобни на тези в киселото мляко или туршията. Представете си, че можете да превърнете всички кухненски отпадъци, включително месо и млечни продукти, в висококачествен тор само за 2 седмици. Бактериите ферментират отпадъците, запазвайки всички техни хранителни вещества. Когато закопаете тази ферментирала маса в градината, тя се разгражда за броени дни. Тя не просто храни растенията, тя буквално заразява почвата с милиарди полезни работници. Това е като да дадете пробиотик на вашата земя. Имунитетът на растенията ще се вдигне до небето. Нека обърнем внимание на утайката от кафе. Много хора я изхвърлят всяка сутрин, без да подозират нейната стойност. Съществува мит, че утайката от кафе прави почвата прекалено кисела и убива растенията. Това е абсолютно невярно. Докато самото кафе е киселинно, по-голямата част от киселината преминава в напитката ви. Утайката е с почти неутрално pH. Тя е фантастичен източник на азот. Ето един практичен пример. Морковите и репичките направо полудяват от радост, ако смесите семената им с малко изсушена утайка от кафе преди засаждане. Миризмата на кафето също така обърква вредителите и отблъсква някои насекоми. Можете просто да я разпръснете около растенията или да я хвърлите в компоста, където земните червеи ще я изядат с огромно удоволствие. Още един отпадък, който е истинско съкровище за живата земя. Черупките от яйца. Те са направени почти изцяло от калциев карбонат. Калцият е жизнено важен за изграждането на здрави клетъчни стени в растенията. Без него стъблата са слаби, а плодовете гният. Но тук има една много важна подробност, където много хора грешат. Ако просто хвърлите цели черупки в градината, те ще си стоят там с години. Микроорганизмите не могат да ги разградят бързо. За да ги направите полезни, трябва да ги измиете, изсушите и да ги смелите на много фин прах. Можете да използвате стара кафемелачка. Колкото по-фин е прахът, толкова по-бързо земята ще го усвои. Поръсете този прах около чушките и доматите. Ще забележите как плодовете стават по-твърди, по-сладки и издържат много по-дълго след откъсване. Сега да си поговорим за банановите кори. Това е тайното оръжие за огромен цъфтеж и едри плодове. Банановите кори са пълни с калий и фосфор. Точно тези елементи казват на растението да спре да прави листа и да започне да прави плодове. Много градинари купуват скъпи калиеви торове, когато цветята започнат да се отварят. Вие не трябва да го правите. Ето ви един брилянтен пример. Вземете няколко бананови кори и ги нарежете наситно. Направете малка дупка близо до корените на вашите рози или домати и ги заровете вътре. Можете също така да ги накиснете във вода за няколко дни и да полеете растенията с този бананов чай. Резултатът е експлозия от цветове. И най-важното е, че това е напълно естествена храна, която почвените бактерии ще преработят бавно и сигурно. Време е да споменем един еликсир, който мирише ужасно, но върши чудеса. Течният зелен тор, или така нареченият чай от коприва. Копривата е плевел, който извлича огромни количества желязо, азот и микроелементи от дълбоките слоеве на почвата. За да извлечете тези полезни вещества, съберете един куп коприва преди да е цъфнала. Сложете я в голяма кофа и я залейте с вода. Оставете я на слънце за около 2 седмици. Сместа ще започне да ферментира и да бълбука. Предупреждавам ви, миризмата ще бъде доста силна. Но тази течност е магическа. Когато ферментацията приключи, разредете 1 литър от този чай с 10 литра чиста вода. Полейте зеленчуците си с това. Листата им ще станат тъмнозелени буквално за дни. Това е най-мощният бърз тор в органичното градинарство, който активира живота в земята. Друг ключов момент за поддържане на жива почва е сеитбооборотът, или казано просто смяната на културите. Има един мит, че почвата си почива, когато не седим нищо на нея. Всъщност, почвата се изтощава, когато съдим едно и също нещо на едно и също място година след година. Доматите, например,
извличат едни и същи хранителни вещества от земята и привличат специфични болести. Ако следващата година пак засадите домати там, реколтата ще е слаба. Пример за умно решение е да засадите боб или грах на тяхно място. Бобовите култури имат специални бактерии по корените си, които улавят азот от въздуха и го вкарват директно в почвата. Те буквално наторяват земята, докато растат. Така, чрез умно редуване на растенията, вие поддържате баланса в почвата без грам външна намеса. Стигнахме до една от най-революционните идеи в съвременното градинарство – градина без прекопаване. Знам, че звучи налудничаво за нашите географски ширини. Как така няма да копаем на пролет? Но нека ви обясня механизма. Структурата на живата почва прилича на сграда с много етажи. Най-отгоре живеят бактериите, които обичат кислород. По-надолу са тези, които мразят кислород. Когато вземете лопатата и обърнете земята, вие буквално събаряте тази сграда. Бактериите отгоре се задушават под земята, а тези отдолу умират от въздуха. Почвата губи своята структура и при първия дъжд се превръща в кал, а после в камък. Вместо да копаете, просто добавяйте компост и мулч отгоре. Червеите сами ще вкарат храната надолу. Така ще запазите микробиома непокътнат и растенията ви ще растат в пухкава, дишаща земя. Едно древно откритие от горите на Амазонка може да промени градината ви завинаги. Нарича се биовъглен. Преди хиляди години индианците са превърнали най-бедната тропическа земя в невероятно плодородна черна почва, наречена тера прета. Тайната им е била добавянето на дървени въглища. Но защо въгленът е толкова важен? Под микроскоп парченце въглен прилича на гъба с милиони празни стаички. Когато го сложите в земята, той не е тор сам по себе си. Той служи като луксозен хотел за полезните бактерии и гъбички. Те се заселват там и са защитени от суша и хищници. Освен това, въгленът задържа водата и хранителните вещества, като не им позволява да се отмият при дъжд. За да работи обаче, първо трябва да накиснете въглена в компостен чай, за да го заредите с живот, преди да го сложите в почвата. Нека поговорим за водата, защото живата почва има нужда от правилно поливане. Съществува мит, че трябва да поливаме градината всеки ден по-малко, за да е винаги влажно отгоре. Това е огромна грешка. Когато поливате по-малко, водата остава само в горните 2-3 см. Корените на растенията усещат това и започват да растат нагоре към повърхността, вместо надолу. При първото силно слънце те ще изсъхнат. Правилният подход е да поливате рядко, но много обилно. Представете си дълбоко накисване на земята. Така водата ще слезе на половин метър дълбочина. Корените ще я последват и ще станат силни и дълбоки, а мулчът, за който говорихме по-рано, ще запази тази влага с седмици. Влажната и хладна среда, дълбоко в земята, е раят за нашите почвени микроорганизми. Знаете ли, че плевелите могат да бъдат ваши съюзници и учители? Още една заблуда е, че трябва да унищожаваме всяко диво стръкче с химикали. Всъщност плевелите са индикатори за състоянието на вашата почва. Те се появяват там, където земята има нужда от ремонт. Ето един страхотен пример. Ако градината ви е пълна с глухарчета, това означава, че почвата ви е силно оплътнена и липсва калций. Глухарчето има огромен, дебел корен, който пробива твърдата земя като бурмашина. Той слиза дълбоко, изтегля калций от подпочвата и го качва в листата си. Когато глухарчето умре, то оставя този калций на повърхността за другите растения. Вместо да се борите с тях, косете ги и ги оставяйте като мулч. Те работят безплатно, за да подобрят баланса на вашата жива земя. Живата почва не приключва на повърхността на земята. Тя е тясно свързана с живота над нея. За да имате здрава почва и двойна реколта, трябва да привлечете полезни насекоми. Ако пръскате с отрови срещу въшките, вие убивате и калинките, и пчелите. А когато отровите паднат на земята, те убиват бактериите. В природата всичко е свързано. Пример за умна защита е да засадите цветя като невен
и тагетес между зеленчуците. Техните корени отделят вещества в почвата, които гонят вредните нематоди. Цветовете им пък привличат хищни насекоми, които ще изядат листните въшки. Създавайки такова биоразнообразие, вие изграждате имунна система на вашата градина. Почвата става по-силна, когато около нея кипи живот. Оставете природата да свърши мръсната работа вместо вас. И накрая, най-важното нещо, което трябва да вложите във вашата жива почва, е търпението. Преминаването от химическо към органично земеделие не става за една нощ. Ако години наред сте използвали изкуствени торове, вашата земя е изтощена. През първата година може да не видите чудеса. Земята ще се нуждае от време да се изчисти и да възстанови своите микроорганизми, но през втората и третата година ще се случи нещо невероятно. Това е като сложната лихва в банката. Животът в почвата ще започне да се размножава експоненциално. Земята ви ще стане тъмна, ухаеща и пълна с червеи. Растенията ви ще станат устойчиви на болести и тогава реколтата ви не просто ще се удвои, тя ще стане постоянна и вкусна, без нито една стотинка, дадена за химия. Ето я и кулминацията на всичко, за което говорихме. Тайната на двойната реколта не се крие в някакъв вълшебен препарат от магазина. Тя е под краката ви. Почвата е жив организъм. Когато престанете да я тровите с химия, когато започнете да я храните с органична материя, компост, мулч и биовъглен, тя ще ви се отблагодари многократно. Върнахме се към мъдростта на гората, където всичко се рециклира и нищо не се губи. Това е истинският обрат. Вие вече не сте просто градинари. Вие сте създатели на живот. Благодаря ви, че гледахте това видео до края. Надявам се, че съм ви вдъхновил да опитате тези естествени методи. Ако е така, моля, абонирайте се за канала, сложете един лайк и споделете видеото с приятели. А сега искам да ви попитам, какво е първото нещо, което ще промените във вашата градина още утре? Ще спрете ли да копаете или ще направите компост? Напишете ми в коментарите, ще ги прочета с удоволствие.